Уважаеми зрители, преди да започнем по темите, злободневните теми от деня, искам да ви кажа нещо, което се случи днес. Днес, след кратко боледуване, е починал дядо Добри, наричан още живият светец. Той е издъхнал по обед в Кремиковския манастир, където е отседнал през последните години, съобщиха от обителта. Утре тялото на дядо Добри ще бъде изложено за поклонение в църквата на родното му село Байлово, а погребението му ще е в четвъртък. Дядо Добри навърши 103 години през миналата 2017 година. Роден е на 20 юли 1914 година в село Байлово. Баща му загива в Първата световна война и майка му го отглежда сама. Детството и ученическите си години дядо Добри не помни. Решава да се ожени през 1940 година, време в което България участва във Втората световна война. При една от бомбардировките над София, снаряд пада в близост до него и почти го лишава от слух. През годините дядо Добри се отделя от материалните аспекти на живота и се посвещава изцяло на духовното. Именно тази нова посока в живота и примерът, който той дава, в последствие със щедростта си и аскетизма си карат мнозина да го наричат светецът от Байлово. Добротата, скромността му, аскетският начин на живот и дълбоката щедрост се възприемат от мнозина като изключителен нравствен модел в съвременното ни общество. Заради лишенията, на които се подлагаше, силната вяра в доброто, чистите си искрени действия и надеждата, която даваше на отчаяните, възрастният светец бе изключително уважаван и почитан от хората. Дядо Добри е един от най-големите частни дарители на български православни храмове. Макар че живее изключително бедно, през живота си е дарил над 80 000 лева, събрани от лични средства и от средства, предоставени им от щедри хора. През 2009 година той дарява 35 700 лева на Патриаршеската катедрала Свети Александър Невски. Това е най-голямото дарение от частно лице в над 100 годишната история на храма. Бог да го прости. И след този пример за доброта и човечност се връщаме отново към злободневните теми, които ни тревожат и които по принцип би трябвало да са лесно решими, но уви не е така. Може би, ако имаше повече хора като дядо Добри, такива неща като Истанбулската конвенция щяха да отпадат мигновено с появата си още. Днес излезе едно проучване на Галъп и ще помоля колегите да наберат Христина Тодорова, социолог от Галъп. Проучването казва следното нещо, да видим, че да видим покритието, че 58% от българите не одобряват Истанбулската конвенция. 58%. Според проучването, всички българи би трябвало да са запознати с тезите за и против тази конвенция и 58% от българите не я одобряват. На момента на телефона е госпожа Тодорова, Христина Тодорова, социолог от Галъп. Добър вечер! Добър вечер! Да ни разкажете малко повече за това проучване и как стигнахте до тези 58% неодобрение в заключението си. Това проучване и този въпрос е зададен по методиката лице-лице. Проведено е сега в началото на феврари от 2 до 9. Самото проучване е извършено сред 881 човека. И резултатите от него показват тези 58%, които не одобряват конвенцията, и тези 19, които я подкрепят. Тук важното е да се отбележи, че тези проценти са само сред хората, които са чували за нея, които са 86% от запитаните. Някъде прочетох, че тези 86% може би представляват общо взето всички възрастни хора, нали, активните хора, т.е. че цялото общество е запознато.
Това почти означава, да, че цялото общество е запознато. Като се погледне и по демография, абсолютно всички основни групи казват, че са чували за тази конвенция, включително и младите, които благодарение на социалната мрежа, предполагам, са успяли да придобият доста знания за самата Истанбулска конвенция. Госпожо Тодорова, тъй като предполагам и от запитваните хора някои са заявили политическите си предпочитания. Интересуваме сред симпатизантите на ГЕРБ какви са настроенията? При симпатизантите на ГЕРБ се среща най-високи нива на подкрепа, се срещат там. Защото все пак политическа партия ГЕРБ подкрепя конвенцията и това е тяхната позиция. Но има и хора, които са против. Да, да. Има и това крило, което не одобрява приемането на конвенцията, въпреки че от така изразява подкрепа към политическа партия ГЕРБ. Там нещата са разделени, но въпреки това по-големия процент от запитаните, които са привърженици на ГЕРБ, подкрепят приемането на тази конвенция. Може ли да ни споделите числа в тая връзка? Тези, които подкрепят, колко са като проценти, тези, които не подкрепят? Само сред тези сред ГЕРБ? Да, да. Конкретни числа няма, т.е. не са публикувани и не можем да ги коментираме самите тях, но по-големия процент от тези 19, те са привърженици на ГЕРБ. А сред хората, които запитахте като цяло, нали, този процент, който представяме, те активни ли са по време на избори, участват ли в политическия живот? Да, това, че те отговарят, че са запознати с Истанбулската конвенция, това означава, че по някакъв начин те са политически активни, запознават се с обществения ред на нещата и са запознати с съответно политическите позиции по дадената тематика. Добре. Благодаря ви, госпожо Тодорова, за това включване. А сега, уважаеми зрители, очаквам да чуя вас. Да ви кажа честно, аз си мислех, че даже процент е още по-голям от тези 58%, които са изразили несъгласие с Истанбулската конвенция в проучването на Галъп. Но е важно отношението, че тези хора, които са изразили категорично против мнение, са и активни. Т.е. хора, които участват, отиват и гласуват по време на избори. Така че явно е, че тази Истанбулска конвенция ще по някакъв начин ще повлияе и на следващите избори. Било то и предсрочни. Защото вече се чуха и такива мнения, че ако конвенцията мине, то като нищо може да се стигне до предсрочни избори. Така че на мен ми е интересно да чуя вашето мнение за или против Истанбулската конвенция. Да направим и ние едно социологическо проучване сред зрителите на телевизия Алфа, които освен атакисти гледат ни много хора, привърженици на БСП и на ГЕРБ. Включително съм чул, че и привърженици на ДПС гледат телевизия Алфа, сигурно и на извънпарламентарни партии. Нека да чуем мнението на всички тези хора, какво мислят, дали са за или са против Истанбулската конвенция. Една конвенция, която се оказа направо превратна. Да изпишем телефоните, колеги, както и темата, защото държа наистина да чуя мнението на зрителите. В следващите дни до края на седмицата ще има тук също гости, ще се постарят да има и застъпници на тази конвенция, които ще говорят за и против Истанбулската конвенция, но при това нека да чуем зрителите. Добър вечер! Добър вечер! Аз съм твърдо против конвенцията. Който от нашите български граждани е чел мъдрите книги, не само Библията, но и светите отци, се разбере веднага, че това е лукавия начин за промъкване на злото. Просто много лукаво, чрез едни светли идеи и така нататък.
Разбира се, това е настъпление на антихриста. Вие предполагам, че имате такава представа. Сега, аз съм гласувала за вас винаги и така включвам сега телевизора, да, понеже сте сред от управляващите, да видя дали има някакво отклонение. Така приятно съм изненадана, че предаванията ви са във същия дух. Само бих казала, че няма я темата за наркоманията. Разбира се, тогава имаше много драматични събития с тази тема, която или тази трагедия на нашето общество и на много младежи. Няма, защото не че е отпаднала, просто сега в момента, както виждате, основното нещо, което вълнува обществото и което дори разцепва политически партии в мнението им, е Истанбулската конвенция, и е хубаво да се говори за тази конвенция, за да не мине така между капките и да стане факт. Докато другите теми, да, ще ги правим и за бъдеще, разбира се, няма никакво да, отклонение. Да, защото вие ми обещахте даже на един от митингите, макар че аз не съм ваш член, че тази тема няма да бъде забравена, въпреки натиска и въпреки драмите, които преживяхте вие, особено пък господин Сидеров. Разбира се, че ще правим за напред. И все пак аз така много съм обнадеждена, че вие сте запазили пътя си. Аз лично съм винаги била убедена, че това, което говори Сидеров от преди 10 години, ще се случи. Винаги съм знаела, че глобализацията е път за контрол на всеки човек, понеже имам и богословска култура. Така че гледам ви, бъдете живи и здрави. И не забравяйте тези теми, за които ние така сме ви подкрепили и сме гласували за вас. Разбира се. Благодаря ви за обаждането. При първа възможност ще обърнем внимание на тази тема. Наистина, сега, както виждате, основна тема е Истанбулската конвенция и много държа да чуем мнението на зрителите на телевизия Алфа. Подкрепят ли я или са против? А след което, разбира се, след като отпадне този въпрос с тази конвенция, дано да бъде отхвърлена, ще си продължим и с другите теми, включително и тази, която вие споменахте. Добър вечер! Добър вечер! Ало, добър вечер! Ще ви помоля звука на телевизора, за да се чуваме на време. Да, изключил съм го. Добре, заповядайте. Ще съм твърдо против сатанинската конвенция. Ейка болци за сатанинската. А около вас хората, като говорите с приятели и роднини, те какво мислят за това нещо? Абсолютно на същото мнение. Това е пълна манипулация, 58%. 99% хората са твърдо против. Те не са малумни, те са нормални хора. Благодаря ви. Благодаря ви аз. Пак искам да отбележа, че има хора, които са за конвенцията, но според мен са подведени категорично, защото им се разказват сладки истории, че тази конвенция защитава жените от насилие. Има достатъчно закони в България, които защитават не само жените и децата и мъжете от насилие. Въпросът е, че не винаги се прилагат, което е видимо и се стига и до смъртни случаи. Но тази конвенция няма да накара, примерно, правоохранителните органи или съдебната система да започне да работи. Нито една конвенция не може да ги накара да започне да работи, ако те самите не решат да го направят. Има достатъчно закони, които регламентират санкции срещу насилниците, и тази конвенция не виждам какво ще промени в по-добра насока, специално за насилието. Но в нея ни вкарват терминология, която ни подготвя за навлизането на разни. То не е трети пол, защото в Съединените щати има и 31 пола в Нью-Йорк. Така че навлизането на всякакви полове и всякакви такива, нали, разновидности. Да чуем следващия зрител. Добър вечер. Добър вечер. Заповядайте. Ало. Чуваме се. Кажете вашето мнение, за или против конвенцията. Аз се уважавам предаване всичко. Казвам се едно Нестров Ангелов. Българин съм. Никога такава конвенция по никакъв начин твърдо. Който иска, там, който е създава конвенцията. Може да бъде. Добре, разбрах ви. Благодаря за обаждането. Да чуем и следващи зрители. И сега, наистина,
апелирам, дори такива, които я подкрепят, нека се обадят да си кажат мнението. Споменах ви, че има и много хора, които според мен са заблудени. Обяснявам се, че това е единствено конвенция за предотвратяване насилието над жени. Спестяват им се подробностите за навлизането на трети пол, то не е трети пол, пак и аз поправям себе си, за навлизането на много полове. До сега, примерно, в Нью-Йорк има 31. Спестява се това, че децата ни ще се обучават на разновидности, разни полови и така нататък. И така нататък. Да чуем следващия зрител. Добър вечер. Добър вечер. Искам да попитам дали Истанбулската конвенция ще защити жените и децата от насилието в електронните медии. Визирам филмите за деца и за възрастни, които ежедневно пропагандират насилие на своето съдържание. Очевидно няма да го направи тази конвенция. А като българка категорично съм против Истанбулската конвенция. Разбрах ви. Това, което казвате, ако нещо е необходимо, да се подсили законодателството в посока, да сте, и това, което споменахте вие, влиянието на насилието в интернет, това може спокойно да го направят. Има достатъчно грамотни юристи в всички парламентарни групи на Народното събрание. Могат да се съберат заедно и да го решат този проблем просто за седмица. Да чуем и следващите зрители. Добър вечер. Имаме ли зрител? Добре, пускам още няколко зрители до края на предаването, след което ще поговоря за един случай от последните часове. След малко за него. Преди това зрител. Добър вечер. Бих свързахте павета предаването. Свързахте се, само ще я помоля да изключите звука на телевизора. Да, добре. Изключи звука на телевизора. Да, готов. Така, чуваме се. Кажете. Ами аз съм против конвенцията, Истанбулската конвенция. Това иска да заявя категорично. И всеки нормален човек е против. Защото това е противоестествено на човешката природа. Това исках да се само добре, да кажа. Благодаря. Вашето мнение е важно. С оглед на това да покажем един вид, и ние правим социологическо проучване в момента, колко от зрителите на телевизия Алфа, които не са само атакисти, гледат ни от хора с различни политически виждания, убеждения, дори противници на Атака, колко от тези зрители смятат, че трябва такава Истанбулска конвенция и колко са противници на нея. Да чуем следващия зрител. Добър вечер. Добър вечер. Ние тук сме доста хора, които сме против това нещо. И покрай вас? Еми, ние сме тук, мъжа ми, майка ми, баща ми. Отделно сме говорили много, защото ние следиме много силно политиката, между другото. Всичко следиме. И това, където излизат и с тези номера за... Нали, за жените аз нямам нищо против, по принцип, нали? Но те така са го направили, че просто заблуждават хората. Добре. На 100% ви го казвам, защото следим редовно предаванията. Това за мен е просто недопустимо и то ние сме българи, чисти българи, да се допусна такова нещо, като искате, и не знам как може да се допуска изобщо този въпрос, нали, това вече те го знаят хората, но да се допускат в България такова нещо и да се налага от нали, странични там. Не, разбрах ви, да. Разбрах ви. Разбирате какво искам да кажа. Против сме изцяло. Добре, благодаря ви, че заявихте и вашата позиция, пък и позицията на цялото ви семейство. Даже призовавам и другите зрители, които ще се включат да кажат, има ли покрай тях хора, приятели, роднини, които подкрепят тази конвенция и може пък даже да ни свържат с такива хора, за да чуем техните аргументи. Добър вечер на следващия зрител. Обсъждането на тази конференция
така също трябва да се разберем с идеологите, неолиберализъм и други подобни. Защото като подходя тази въдица, за такъв резил ще станем, че просто идея си нямам. Добре. Тоест, вие сте против конвенцията. Да чуем и още зрители. Има време до края на предаването. Колкото може, повече хора да включим, да изразят своето мнение по отношение на Истанбулската конвенция. Подкрепят ли я или не я подкрепят? Добър вечер на следващия зрител. Добър вечер. Ами, аз съм категорично против Истанбулската конференция. Разговарял съм с много хора. Всичко е против. Цялата работа е да се вкарат едни кърлежи, които ще лежат на държавния бюджет, които ще ни контролират и ще ни малтретират с тези техни извисени псевдо-норми. Човечеството е създавало през хилядолетията норми на поведение на живот на мъжа и жената, които са... Само звука на телевизора да махнете. Възпроизводство на човешкия род. Разбрах ви. Всичко това, което се вмъква, е изкуствено насаждано и е по-лошо от най-гадна и мръсна диктатура. Не може да се наложи за българския народ най-различни видове пола. Има и два пола. Едните са мъже, другите са жени. Да, така, добре. Така има също мъжки пол и женски пол. Всички животни, погледнете. Така, значи, добре, благодаря ви. Благодаря ви, да чуем и още мнение в ефира на телевизия Алфа. Ивази, помолих, чуваше се телевизора, моли и други, които се свържат с нас. Чуваме се перфектно през телефонната слушалка, няма нужда да се чуваме през телевизора. И отново припомням, може да изразите позиция от позиция на ваши близки. Би ми било интересно да разбера има ли покри вас хора, които подкрепят тази конвенция. Да чуем следващия зрител. Добър вечер. Ало? Заповядайте. Добър вечер, господин Николов. Здравейте. Сега, аз съм от Ямбол. Обаждам се един така възрастен човек, на 71 години съм. Моята позиция е категорична. Всеки един нормален човек, християнин, българин, трябва без да се замисли да отхвърля тази глупава Истанбулска конвенция. Това е внесено отвън, което иска да ни унищожи като християни, като народ. Това е от мене. И целият български народ трябва да го проумее и нещо и да знае, че чрез това, което е внесено за защита на жената, това е един по-дъл начин, който прокарват тия глупости за джендъри, за втори, трети поли и така нататък. Много ме моля, ако трябва във всеки един град да се дигне народа за неподчинение и за против протести против тази конвенция. Тя ще ни унищожи като народ. Това е от мен. Добре, благодаря ви. Даже, колеги, другата тема мисля да отпадне, защото виждам, че хората се вълнуват от Истанбулската конвенция. Да чуем мнение на зрители до края на предаването. Аз следващите дни съм поканил доста интересни коментатори. Ще се постарая да осигуря такива, които подкрепят конвенцията, за да ги чуете и тях. И да стане един същински спор. Да чуем следващия зрител. Добър вечер. Добър вечер. Бог да прости дядо Добри и в негова памет анатема за всички, които се осмелят да подкрепят тая, най-вече за ГЕРБ, и апелирам към Атака, НФСБ и Каракачанов да не им се поддават на тия, да се държат един за друг, защото това е единственото спасение за българския народ, дух, живот и бъдеще. Всеки, който има дете, трябва да каже анатема на всички тия долни продажници, които са в парламента и пият кръвта ни,
толкова години. Дочуване. Добре. Само да ви кажа, че и в ГЕРБ, и може би там трябва да се подходи по... Как да кажа, по-дипломатично, защото там в групата на ГЕРБ има доста народни представители, които са против конвенцията и изглежда за тази конвенция е само председател на парламентарната им група, Цветан Цветанов и хората около него. И дори на хора от ГЕРБ тази конвенция им се налага доста силово. Да чуем следващия зрител. Добър вечер. Добър вечер. Моето мнение като журналист, като президент на фондация Антидот България, която е създадена 1995 година и имаме 200 семинара срещу превенция срещу наркотични вещества, създадена от хора с обществено високо съзнание, участвали в демократизацията уж на България, съм страшно възмутена. Изпратила съм официални писма до парламента, до комисията по правната комисия по образование, вероучение, комисията, която се занимава. Моля ви само да си кажете, само да си кажете името. Искам да кажа следното нещо. Преди да кажете, само да ме чуете. Позор, ако тази конвенция влезе в България. Казахте, че сте журналист и изборихте, само да си кажете името. Казвам се Яна Тодорова, президент на фондация Антидот България. Добре, благодаря ви, госпожо Тодорова. А тъй като пропуснахте да си кажете името и съобщите, че вземате важни позиции. Аз работя в Православната църква в продължение на 25 години и подкрепям становището на Православната църква. Добре, благодаря ви за... Благодаря ви, ясна да. За вашето мнение, изразено в ефира на телевизия Алфа. Да чуем. Всъщност, имаме време за още един зрител. Накратко и продължаваме темата утре. Имаме ли зрител, колеги? Тъй като много напреднахме с времето, всъщност вече минава 19 часа. И наистина следващия зрител ще бъде много накратко. Да чуем неговото мнение. Пък следващите дни продължаваме с темата Истанбулска конвенция. Тази конвенция със сигурност трябва да бъде отхвърлена поне от нашето скромно социологическо проучване в ефира на телевизия Алфа. Стана ясно, че 100% от обадилите се са против Истанбулската конвенция. Ние не претендираме за... Не сме голяма социологическа, нали... фирма, като Галъп, да заявим, това е мнението на всички хора, но ето, нашите скромни възможности показаха, че 100% от обадалите се зрители са против конвенцията, тъй като много напреднахме. Наистина, колеги, да продължим по темата в другите дни. Благодаря отново на всички, които се обадиха, на всички, които ни гледаха. Останете с програмата на телевизия Алфа. От мен от името на цели екип ви желая приятен вечер.